yasha yasha. Значи, от най-яките босове, от най-яките босове, няма втори подобни. Парите освежават човека, братко. Всичко е наяве. Айде, ластик, ластик. Садите, мой дорогой чая, мой дорогой, ага на море, мой гаджан, а муки беда я, беда те, бебрали садите, ровный чай, морок, те да я, морок, те да те, бебрали, эм садите, морок, Варов, де да я, Варов, де да я, де брале, Свечало са трите кралици, оригинално. За братя султани. Всяка майка пенол султан не ража. И за своята племеница Сафари, за сърцето на Люба, Чордео Ласико. Байнаргюм чая, байнаргюм, ага на мони, вой гаджан, аму ги беда я, беда де, пепрале сарните. Брале ем за дите, Марок, думи чай, Марок, те да я, Марок, те да те, те брале е сутане, Марок, думи чай, Марок, те да я, Марок, те да те, те брале е манигене, Авара, Familia, y la Isurali familia. Пенода, сави, най-важливо, всичко си към екрано пенода, сави, мори, каво, важне сте, всичко каво, обзавени ме, и предоволно, задоволено, и аз са серго босе. Песа саке, а най-бупенула перо мяке, кай си Андонес Куйло.
Thank you very much. Благодарим оркестра. Машаллах. Овеса сте фамилия.